малко е шумно, но сигурно не ме чувате. Но тръгваме към морето за един ден. Първата ни спирка е Носа Галина. След това не сме решили още на кой плаж ще отидем, но така или иначе ще разберете. На път за Носа Галина. За първи път идваме на Носа Галина и все още не знаем на къде точно това да отидем. Едно, две, три. Добрато! След Носа Галина избрахме да дойдем на плаж Перла в Приморско, като не сме снимали много кадри от там, тъй като бяхме и с други хора и като цяло просто се отдадахме на почивка, но сега сме се отправили към нощна разходка в Приморско и ще има повече кадри. Междувременно да кажем, плаж в Приморско беше много чист. Както казах, вече бяхме на Перлата. Нямаше много вълни, времето беше супер, така че всичко беше окей. Там на плажа, на който бяхме, винаги може да се намерите някакво местенце. Сега е 24 август и имаше свободни места доста и беше спокойно, смея да кажа, на плажа. Така че на нас много ни хареса. Да, паркира се в една голяма горишка и плажът е абсолютно безплатен. Паркинга, извинявам се. Относно Носа Галина, ние стояхме там сравнително малко, смея да кажа, понеже аз успях да скоча само веднъж, тъй като нямах подходящи обувки, защото там, когато скачаш, трябва да имаш обувки, тъй като е скали навсякъде, които са остри и просто без обувки не може да се излезе безопасно и е по-болезнено като цяло. На първа сметка на това имаме страхотни кадри от там. Видяхме даже и делфинчета, които вече сигурно сте видели. И се полюбовахме на красивите гледи. Да, точно така.
от сигурно 5 години насам, където и да ходим, винаги идваме на пристанището на Приморско. Всъщност на Кея, понеже тук е много готино и има много готина енергия. Тук по целия кей има такива рисунки по камъници и са много красиви. Сами може да видите колко добро изкуство е това. Имам чувство, че всяка следваща рисунка е по-хубава от предходната. Кажи, харесва ли ти на морето? Много ми харесва на морето. На отиване почти нямаше хора, понеже беше около 5:30. Сега в момента центъра е фраш. Тук разбира се няма много, защото това вече е такава зона, в която е по-безлюдна и няма толкова много магазини. Това беше всичко за този влог. Вече сме на път към вкъщи. Спряхме само набързо до бензиностанция и си пътуваме. Ако ви е харесало, може да оставите едно харесване, коментар и да се абонирате за канала. Благодаря.